По отношение на мерките, които се вземат, знаете, че има на територията на Стара Загора, заразен с коронавирус. И за това по-късно и доктора ще може да каже няколко думи по темата, но това, което общината ще предприеме през следващите дни, е да се отвои обеззаразяването на града, да се мият редовно улиците с препарати за обеззаразяване, квартала, в който е лицето, което е заразено с коронавирус, също ще бъде обеззаразен. Входа навсякъде, където имаме информация, че това лице е имало контакт, ще минем, за да може да гарантираме, че не е останала зараза по един или друг начин. С директора на полицията също имахме среща по-рано, да се затегнат мерките в града по отношение на хората, които са навън. В тази връзка обсъдихме заедно и с секретаря на общината ще подготвим заповед, в която ясно и категорично да бъде описано, че повече от двама възрастни на едно място не бива да се събират по какъвто и да е повод. Защото в момента наблюдаваме навън в града хора, ученици, възрастни, работещи, които се събират по 4, по 5, по 10 човека включително, на сладки разговори, без да оценят риска, на който са изложени. След като вируса е в България, след като вируса е в Стара Загора и той е сред всички нас, ние трябва да се съобразяваме с мерките, които специалистите и докторите казват, че трябва да се спазват. Дали ни е приятно или не, със сигурност не ни е приятно на всички нас. На мен също не ми е приятно да говоря с маска в днешния ден, да се налага да я нося, да се налага да предприемаме такива мерки, да се налага да глобяваме хората за това, че са излезнали навън да се разходят. Но при положение, че правилата са такива и това е единствения начин ние да се справим с този тежък казус, всички трябва да бъдем солидарни и да пазим както себе си, така и околните. Така че призовавам за повече отговорност хората, които са навън и смятам, че мерките ще бъдат реципрочни на това, което се случва на улицата.